Здравейте на всички! Темите, заради които сме ви поканили днес на днешната пресконференция на Политическа партия ГЕРБ, са три, като първата от тях. Това е изплатеният външен дълг на 7 юли. Министерство на финансите изплати външен дълг за близо 2 милиарда лева. Точната сума е 990,375 милиона евро. След това плащане държавният дълг намалява до около 25% от брутния вътрешен продукт при 29,1% в края на 2016 година. Намалението на дълга води до спестяване на разходи за лихви от 79 милиона годишно и използваме случая да информираме българските граждани, да информираме и колегите от Българската социалистическа партия, че благодарение на акумулираните суми в държавния резерв отпада нуждата от пускане на нови облигации на външните пазари за 2017 година. По-подробно по темата давам думата на колегата Красен Кръстев, който е член на Комисията по бюджет и финанси към Народното събрание. Заповядайте. Преди да започнем аз да говоря, най-напред да ви поздравя с добре дошли на нашата пресконференция с госпожа Аврамова. Малко повече информация относно случилото се в петък, 7-7-2017 година. Наистина, държавата и част от Министерството на финансите заплати главница около 950 милиона евро с лихвен купон 40,375 милиона евро, като цялото това нареждане на Министерството на финансите е в размер на 990,375 милиона евро. Средствата за погасяване на падежиращата емисия са направени по време на успешно емитираните през месец март 2016 година на международните валутни капиталови пазари двоен траш облигации на стойност 1,994 милиарда евро по средносрочната програма за емитиране на дълг на външните пазари. Съответната транзакция включва транш от 7 годишни облигации 1,144 милиарда евро при лихвен купон 1,875% лихвен купон и транш по 12 годишни еврооблигации от 850 милиона евро при лихвен купон от 3%. С тези средства, които България акумулира, така да се каже, и с част от тях се погаси дълг в обращение през миналата година, през 2016, а другата част стана като наличност в края на 2016 година за покриване на падежа еврооблигациите на 9-7-2017 година. След като не се наложи финансов ресурс да бъде използван от правителството за запазване стабилността на банковата система във връзка с миналата година тези стрес-тестове на капитала, качеството на активите на банките и съответно тези средства останаха в фискалния резерв на държавата. Като цяло, с това плащане, което Министерството на финансите нареди на 7 в петък, държавният дълг на републиката намаля с 950 милиона евро. Като в момента, за ваша информация, ще кажа, че дълга на България, съгласно закона за държавния дълг, е 11,934 милиарда евро. Съотношението дълг брутен вътрешен продукт в края на месец декември 2016 година е бил 29,1%. Съотношението към месец юли тази година е 25,9%. Отново повтарям, дълг брутен вътрешен продукт. А с извършването на тази транзакция, съотношението дълг брутен вътрешен продукт е 24%, като това е с спад близо 2 процентни пункта. Както и госпожа Аврамова каза преди малко, държавата ще спести годишно от тази транзакция лихви в размер на 40,375 милиона евро годишно. Още три точки и пункта ще посоча пред вас и отново ще дам думата на госпожа Аврамова. Относно цялата политика на правителството на Бойко Борисов, три както е модерно се казва, България на трето място по нисък външен дълг в Европейския съюз. И това е според данни на Евростат. Фискалния резерв.
към месец май 2017 година, за всички вас казваме, 12 милиарда 820 милиона лева. Отново ще изтъкна причините. Стрес тестовете на банките не се наложи държавата да подкрепи нито една от тях, съответно тези пари останаха във фискалния резерв. Втората причина е бюджетния излишък, в който в края на 2016 година, отново ще напомня, че след всички положени мерки и усилия от министъра на финансите Глади Горанов, е в размер на 1,472 милиарда лева. И отново повтарям, това не се беше случило от 2008 година, когато по време на правителството на НДСВ отново имаше бюджетен излишък. В общи линии това е важното да се знае, като наистина си всяко едно говорене в тази насока, че България се загробва, че България влиза в спирала, не е така, както виждате, съотношението дълг брутен вътрешен продукт намалява. Следващото голямо плащане на облигационни заеми на България е през 2022 година. Благодаря за вниманието. Само като допълнение към колегата Красен Кръстев, за да направите и сравнение, той цитира една цифра за излишъкът в бюджета към края на 2016 година. 1,472 милиарда лева. За сравнение, за първите 5 месеца на 2017 година излишъкът е в размер малко на 1,65 милиарда лева. Така че финансовия апокалипсис, за който говорят ръководителя на БСП Корнелия Нинова, професор Румен Гечев, всъщност не съществува и е хубаво да не се вкарват в заблуда българските граждани и да се насаждат страхове в тях. Това е по темата, която разглеждахме за дълга. Сега една тема, която е много по-близка до хората и много по-разбираема от тях. Един от приоритетите на политическа партия ГЕРБ, на правителството на Борисов, това е образованието, основният приоритет. Защото ние смятаме, че неграмотността ражда безработица и ражда престъпност. Това, което бихме искали чрез вас да информираме всички български граждани, всички граждани на нашата област, това е, че Министерски съвет прие с решение механизъм за съвместна работа на институциите по обхващане и съдържане в образователната система на деца и ученици в задължителна предучилищна и училищна възраст. Като това е една от стъпките за изпълнение на категоричния ангажимент на ГЕРБ и на правителството за преодоляване на неграмотността, за по-добър живот и икономически растеж. Приятият механизъм всъщност е мярка в тази посока да гарантира и спазването на конституционното задължение на всеки един родител да осигури образование на своето дете до 16 годишна възраст. Какво представлява с няколко думи този механизъм? Във всяко населено място, в което има училище, до 20 август 2017 година ще бъдат сформирани екипи, които ще работят по записване на всички деца в детска градина и училище. Това е съвместна работа между институциите по обхващане и задържане в образователната система на деца и ученици в задължителната предучилищна и училищна възраст. Като в екипите ще участват представители на регионалните управления на образованието, на градините, на училищата, на общините, на службите за социално подпомагане и на дирекциите на МВР. Ако се налага в някои населени места, където няма достатъчно ресурс, ще бъдат командировани служители от тези институции на място. Целта на механизма е да подобри взаимодействието между институциите, както и да се определят функциите и задълженията на всеки един от тях. По данни на Националния статистически институт през учебната 2015-2016 година 21 170 ученици са напуснали образователната система, което означава, че всеки седми ученик между 15 и 18 години не е в училище. Основните причини, които се изтъкват, това са икономически фактори, миграция, фактори на местоживеене, жилищна среда, етнокултурни фактори, както и проблеми, свързани с самата образователна система. Екипите трябва да установят децата и учениците, които изобщо не са ходили на училище
и на градина, както и тези, които са спрели да посещават училище преждевременно. Тяхното задължение е да установят и за кои деца съществува риск да напуснат образователната система, както и да се предприемат съответните мерки да бъдат подкрепени тези деца. По информация на гражданска регистрация и административно обслужване до 31 август 2017 година кметовете на общини трябва да изготвят списък на децата, които е трябвало още миналата година да тръгнат в градина и училище, но не са били записани. Екипите ще посещават домовете им, ще разговарят с родители. За убеждаването им да изпращат децата в училище ще бъдат привлечени и медиатори. Механизма предвижда и оптимизиране на процедурата за отпускане на семейни и други помощи в натура спрямо индивидуалните потребности на всяко едно дете или ученик. Събраната информация ще бъде предоставена на кметовете на общините, за да могат те от своя страна да санкционират нарушението на Закона за училищното и предучилищното образование. Ако някои от децата не са открити на адресите си, ще се търси съдействие от управленията на МВР за установяване на тяхното местопребиваване. В механизма са определени и функциите и отговорностите на министъра на образованието и науката, министъра на труда и социалната политика, на вътрешните работи, на здравеопазването, на регионалното развитие и благоустройство, на председателя на Централната комисия за борба срещу противообществените прояви на непълнолетни и малолетни, на кметовете на общини, на областните управители, на регионалните управления на образованието, на директорите на училища и детски градини, на главна дирекция ГРАО към Министерство на регионалното развитие и благоустройството. Звено от ръководството на заместник министър-председателя, който координира дейността на МОН, това е Томислав Дончев, ще се контролира на национално ниво изпълнението на този механизъм. Това е по темата за образованието и като допълнение ГЕРБ обеща двойно увеличение на учителските заплати до края на 4 годишния мандат, като всяка година в бюджета ще бъдат предвиждани 330 милиона лева за инвестиции в образованието, като това е твърд финансов и политически ангажимент, за да бъдат мотивирани учителите за по-добро качество на българското образование. И колеги, още една тема, която също смятаме, че е важна за всички граждани, най-вече за тези, които дължат средства на една или друга институция, на банкови или на други институции. Като информация, единодушно на първо четене всички групи и всички партии в Народното събрание приехме 4-те законопроекта за промени в Гражданско-процесуалния кодекс. Промените касаят улесняване на длъжниците и ограничаване правомощията на частните съдебни изпълнители, банките и големите компании. С изменението се подобрява процедурата по призоваване на длъжника. Той трябва да бъде търсен вече най-малко 3 пъти на посочения адрес, като един от тях задължително трябва да бъде в неработен ден. Предвижда се възможност възражението на длъжника срещу заповед за незабавно изпълнение със заявител банка да се спира изпълнението. Според промените, длъжниците вече ще могат да обжават оценката на имуществото, което частният съдебен изпълнител иска да продаде. За сравнение, до сега такава възможност нямаше. Освен това, законът ще задължава банката или дружеството, на което дължим пари, да посочи банкова сметка, в която ние доброволно да можем да внесем дължилата сума. Това се налага, защото в повечето случаи задълженото лице не знае кога и къде да внесе парите, дали на банката или на съответно частния съдебен изпълнител. Предвижда се избор на всички такси, които по изпълнението да не надвишава размера на задължението. Т.е. ако длъжник има 100 лева задължение, сбора от всички такси, които касаят изпълнението на принудителното събиране на задължението, не трябва да надвишава сумата от 100 лева. Промените на първо четене касаят и тъй наречените вечни длъжници.
Това е много важно. Законопроектът предвижда абсолютна давност за всички задължения. 10 годишна е давността, като в момента липсва каквато и да е възможност физическо лице, което не може да погаси своите задължения, да започне процедура по фалит. Така в момента, в който задълженото лице стане изискуемо и изминат 10 години, то потребителят само с едно изявление може да уведоми кредитора, че давността е минала. Това означава, че например дългове, които не са изплащани преди 2007 година и независимо дали се водят съдебни дела или изпълнителни производства, ще се водят за погасение. Друго изменение е свързано с прекратяване на практиката с ниските цени, на които се продава имуществото на длъжниците от частните съдебни изпълнители. В момента първоначалната стойност на актива е 75% от пазарната стойност. Така, например, вещ, ако се продава, която струва 100 лева, частните съдебни изпълнители я предлагат за продан на 75 лева. С измененията се очаква оценката да бъде вдигната на 85%, т.е. с 10%. По този начин веща, която се продава, ще струва вместо 185 лева. В законопроекта на ГЕРБ се предлага да се предостави възможност на длъжника доброволно да се издължи, като се намали размера на първоначалната вноска, която до сега беше 30%, да бъде 20% от задължението. За да се осигури максимална защита на интересите на страните в изпълнителното производство, се предвижда задължително назначаване на вещо лице при определяне на цената на веща за недвижимо имущество, както и при продажба на движимо имущество на стойност над 5000 лева. Смятаме, че това е важно, да бъдат информирани всички, които имат някакви задължения към институции. Това беше по третата тема, която предвиждахме да запознаем вас и всички ваши читатели и зрители. Очакваме вашите въпроси, ако има такива. Казвате това са законопроекти. Кога евентуално ще станат закони? Законопроектите бяха приети, 4 са законопроектите, бяха приети на първо четене в изминалата седмица в Народното събрание, единодушно всички. На второ четене, след задължителното време за предложение между първо и второ четене, ще влязат в зала за приемане на второ четене. Очаквам това да стане до края на месец юли. По втората тема, тези екипи, които ще бъдат формирани, те ще обикалят и населените места, в които няма училище, предполагам. Да, ще бъдат обхванати всички деца, които трябва да посещават предучилищна или училищна. Или училище. Да, предучилищна подготовка или училище, всички деца ще бъдат обхванати. Тъй като сме си във Враца, трябва да си задам въпрос. Пътя Ботевград Мездра вече се отлага, така поне моя тълкуване на думите на регионалния министър, въвеждане на тол система, тогава се събират пари, тол системата не е ясна, кога ще тръгнем, така ми строителството на пътя. Не сме спирали да работим по въпроса за пътя Мездра Ботевград. В интерес на истината от целия участък той е с най-голяма готовност, като проектна готовност, като отчуждителни процедури стартирали, така че финансовия ресурс, който е необходим, трябва да бъде осигурен. Това е истината. Предвиждам, това е наша идея, предвиждаме да направим една регионална среща тук във Враца, така каквато беше проведена в Търново. В Търново темите касаеха Северен централен район, по-скоро магистрала Хемус. Идеята, която имаме е съвместно с областна администрация да направим такава регионална среща във Враца, да поканим министъра на регионалното развитие, така че да обсъдим темата пътя Видин-София и в частност това, което нас ни интересува, Мездра Ботевград. Мисля, че би било по-удачно такава тема да бъде обсъждана тук на място, да присъстват граждани, да присъстват институции, медии, така че да чуем от министъра, а защо не да поканим и финансовия министър, да чуем тяхното мнение за стартирането на този така необходим за Северо-Западна България път. Като най-тежка отсечка с най-много пътно-транспортни произшествия и най-тежка като условие.
ще ви информираме допълнително за датата на такава среща и ще направим съответната организация. Аз искам да попитам за болницата. Беше гласуван кредит, се отпусна, какво се случва, отпуснаха ли са тези пари? Да, болницата е следващата тема, която е важна за Врачани. Въпреки по-добрите финансови резултати, въпреки намаляването на задълженията, истината е, че дългът, който завари настоящият директор на болницата Орлин Цветков, няма как да бъде стопен толкова бързо, няма как да бъде погасен, тъй като средствата, които влизат като приходи в МБАЛ Христо Ботев Враца, не са достатъчни, за да могат да погасат такъв размер на дълг, 12 милиона лев. Поинтересувах се колко са като размер на задълженията болници, които са горе-долу като нивото на нашата многопрофилна болница. Разговарях с колеги, бях учудена, че колеги народни представители са се заели също да помагат на държавните болници в съответните областни центрове и бях така озадачена от един колега, който каза, че имат страхотно голям дълг, 3 милиона и търсят решение на този проблем. 12 милиона е съвсем различна цифра. Продължаваме разговорите бяхме на разговор с министъра на здравеопазването, бях на разговор по тази тема с министъра на финансите Владислав Горанов, така че съвместно между двете министерства и Българска банка за развитие, където също имахме проведен тази седмица разговор, аз съм оптимист за това, че на МБАЛ Христо Ботев Враца ще бъде отпуснат кредит, с който да се погасят част от задълженията, защото няма да има такава възможност да бъде отпуснат целият размер на дълга. Така то ще е преговори между болницата и финансови институции за необходима информация, която е необходима на финансовите институции, за да бъде изчислен размера на кредита, който може да бъде отпуснат, така че той да бъде и спокойно погасяван от МБАЛ Христо Ботев Враца. А кое е дългото време, кога се очаква тази средства да бъдат отпуснати? Ами, моята така прогноза, защото това са финансови институции, защото трябва да бъде пусната процедура, която е задължителна по закона за обществените поръчки от страна на МБАЛ Христо Ботев. Така че моята прогноза е края на месец септември. И казвам пак прогноза, като време. А като размер на кредита не може да... Не мога да се ангажирам с конкретна цифра, защото това все пак е работа на институциите да бъде изчислен дълга, който може да поеме всъщност държавната болница. Тук само за сравнение, дълга, задълженията, които има Врачанската болница Христо Ботев, е горе-долу колкото бюджета е една средно голяма община в България. Около 12-13 милиона лева. Горе-долу дълга е колкото всичките приходи на болницата за една година. Като имате в предвид, че разходите, задължителните разходи за консумативи, за лекарствени продукти, за режийни, за заплати, осигуровки, те са голяма част от, поемат голяма част от приходите на самата болница. Други въпроси има ли, колеги? Ако няма, ние ви благодарим за тази наша среща и ви желаем да се върна работа и хубав ден.